Best well, you... Така тук заобикаляме орба в средата. Да, вече минавам зад колата. Да обереш гъбата, нали? Бой бе, Не, няма. Найс, going долу. Тук се появи. По-насам, след се разпамва точно там в този крак. Това сега не там. Скавица. Ставица, Бутам. бутам другия. Тайм. Хилвам. И бая хилваш много. Да. Хора, той нищо не прави. А, прави. Това е добре. Скавица, Крашо, В момента не ми крашо. беше лагнал, бе. О, шит. Да, И на мен беше забързано. Пак ли бе? Седеше така, за едно нищо не прави. Ставица, на мен. Бутам. Дължа. Ставица, Ставица, бутам няма. единия, ама с другия. Трети, че идва и боса, още е прекрасна. Ама сега ни плясне всичките. О, да, не ме пласа. всичко е наред. Ще мина на лота. Скавица. Ставица отзад. Намелят има голям лотър. Бастите си там. Фаза. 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 Добре, Дейвич. Чакай, тичаме. Хайде, тичаме. Трябваше да го кажа. О, гъбка. Ном. Е, защо? Да, но разбира се. Every fucking time. Някой почина някъде. Не, спокойно. Той си пара винаги. Гледай по мене. Аз няма остана без си. Ще путна. Аз съм без кръв обаче. Защото си най-дебел. Майната ти. Маро не е дебел, той е пукав. Прекалил е с гъбите. Пилва към боса. Скайца? Да, къде? Къде? Ето. Хей! Си. О! Даун. Бърн. Аре бе, къде са ми лъжите? Имете бърни. Принципно цецата е по-лошо, отколкото това, защото могат всички в музика. Хилвам. Добре, скайца отзад. Скайца. Скайца отзад. Нали така ми стори или е дръпна към нас? Да. Не знам, нещо дойде много бързо. О, телепортираме и! Скайца, направо го надикам Скавица? следващия. Мале съжалявам. Къде Бутам. отиде чак? Абе, ела бе! Добре, направо до нас. Си. Вторга. Много. Един пешо, аз хилвам. Рибан по Пешо ли бе? Пешо, Хилвам. сори. Не Шит. знам, обърках се вече. Скавица. Къде си скарците Гледай най-ближо? на само. Опитвам се. Да, тук съм. Супер. Хоп, отзад. Приответ си. Биг лотър. Фак. Супер. Скавица. Добре, на хубаво място. Фак, умрях с синото. Как умрял синито? Остана. Къде си? О, не. Фак. Движи. Но задържах малко. Скавица до пилона, скавица до пилона. Шит, няма никакъв шанс да се мине там. Много изпълзахте да се мърдате. Напротив, забави се. Не, смисъл. Хилвам много голям хил. Стой. Иди малко назад. Панер? Хилвам. Другото съм. Скавица. Да.
Аре, къде е тази фаза? Не, Абе, избързам. абе! Добре, върна се, мам. Да, окей. Не, някой друг на светата. Демидж много. Стигаме. Много бях надал. Добре, Фаза. фаза. База. Така да те навънди. Хилвам на синьото. Дайте се Той се да. да. Ей, защо всичкиървиш? Изчезна тази бутина. Местим. Еми, защо не е хилван изобщо? Може да ме хинеш жал. Оле, аз гледам съвсем друго място. Отивам да хилна. Е, лайк. Защо? Защо тук? Няма смисъл ли беше? Умират. Те просто чакаме да дигат спок. Ние го дигаме мигновено. Метеор шар. Хилва на мен. Аре, бе, Фенрей ще го довършим. 1.30. 1.30 перфектно. Така да Скачат пиваме. отзад. Си. Си. Движи го. Оу. Тук внимавайте да не ви портне. Бутам. Уоу, добре, това беше за милисекунди. Още Да. така е много лошо. И много пъти. Скайца. Пет се са. Хилвам Нямам на... бутане. Си. Много. Движи. Тук съм, дигам някой да го вземе след мен. Просто да не Скачат падне, отзад. помагах. Ама да стигна. Ребаунт обаче го ползва, да знаете. Да, добре. Дигам. Ама мести го, Мести. Местя! Тук е, тук е. Скавица, тук е. Хилвам. Си. Местя. Скавица на пилона. Да, назад е. Много демидж. Давайте. Хилвам. Не, къде ме портне мамата. Демидж. Движа. Да, се движа, ще избягам от тук. Светкавица има синьото. старо. О, мамка му! Някой да отиде друг. Даун. И аз съм даун. Уиндисол. Да. Давайте, бийте го в даунстейт, продължавайте. Не мога. Много хилът това. Не Значи, мога повече. отгоре в дясно личи, че има доста повече хелт, отколкото на картинката в центъра. Не, това е по